Да, много интересна сграда. Нямам идея какво е. Като цирк е опънато платнище такова. Много пъти съм я снимал. Даже има в навигацията въведена. Нямам идея. Няма ви казвам в какво задръстване. Вчера слязах надолу, бях в обратна посока. Снимах. Е, сега навлизане в Антверпен. Пак същата работа. И сега след малко трябва да закача един контейнер за Будапеща. Миналата седмица бях в Будапеща. Сега тази седмица пак. Днес е петък на обед. Миналия уикенд го карах в Будапеща. Сега ще го карам някъде в Чехия. Се надявам да видим докъде ще стигна. Миналата седмица карах обувки на един китаец. Сега предполагам, че ще е пак същото. Не, предполагам и съм убеден на 100%. Защото вчера ми звъняха 4-ма да ме питат в Будапеща как да отидат на митницата. И предполагам, че ще е пак същата стока. Половината камиони в Белгия с български и с румънски номера. А, то е полски. Да, полските са повече всъщност. Леле, това в къде е в насрещното? Ме чака и мен. Сега само оставам ремаркето. Пич, става скания. А, добре, светна евала. Така, ние сме посока Берген обзон. Продължете на дясно. Тия са разкопали тук, целият Антверпен го ремонтират. Вчера отидох, стигнах на 2-3 км от това пристанище 869, където го закачих този контейнер. И пътя е затворен. Ева ти, обикалях 30 км. Пригответе се да продължите наляво след 2,8 км. Сега само да не... Защото тя навигацията дава ми 16 км до пристанището. Тя пак ще се опита да ме вкара там, където е затвореното. Ама сега от тук си карам дирекцион Берген обзон. И на 11-тия... А един негър вчера ми вика... Нали, защото аз тръгнах в насрещното. Викам, не ме интересува. Обаче един негър с камион... Вика, брат, той има ченгета там долу. Спре срещу мен, така кабина до кабина. Вика, има ченгет. Вика, обръщай. И то в един ремонт там. Добре, че бях само по шаси. Лек. Завъртях. И вика на 12-ти изход. Обаче... се оказа, че... аз излязах на 12-ти. И викам, там как излезеш на 12-ти изход, директно има знак 3 тона и половина забранено. За, как се казваше някакво село, той негъра ми го каза. И аз погледнах навигацията, откъде трябва да се отиде. Километър, продължете наляво. Те излезнах на 12-ти изход и... Сега съм натоварен с гуми за камиони. Не знам за къде ги... Тако. Даже не погледнах документите за къде ще ги карат тия гуми за камионите. Продължете наляво. Ама, викам един такъв контейнер. Защото аз взех празен контейнер вчера тук от това пристанище 869. Отидох, натоварих го долу на Сент-Омер.
И сега пак го връщам. Не имам идея за къде са тия гуми. Ама един такъв контейнер с гуми да си гепиш по някакъв начин. Ама тук с тия контейнери е много такъв контрол, е много засилен. Примерно на Валтър караш дъски и това, онова, може да си гепиш 100 ремаркета дъски, примерно, или хартия, или някакви такива бокуци. Докато в контейнерите се вози скъпа стока и кофти, контрол е много засилен. Иначе, е така, един контейнер гуми за камиони много добре би ми дошъл. И те са мишелинки, готини. То само като ги видиш, какви са мекички такива. Абе, мишелин си е хубава гума. Оха. Ей, тук се движи в обратна посока. Да, но малко се размърда движението. Аз тук имам един час. По един час глупости, аз ще загуба 2-3 часа сигурно. Защото трябва да сменя и шасито. Това го върна в тип трейлър и да взема от Янсен едно шаси, па да ходя да взема контейнера за Будапеща, който контейнер нямам идея от кое пристанище. Ако е от другата страна на Антверпен, си платят 19 евро тунела, защото това къде го изживях тук. За един час не мога минеш 10 км. Баси. Оха. Макан. Днес е 30 март. Хем е още студено, не е почнало лятото. Тия идиотите с караваните и с кемперите тръгнаха да щъкат. А как пречат по пътищата, не е истина. Айде, пак спираме. Да, се не види. Пригответе се да продължите надясно след 3 км. Няма да са 3, а ще са 20, миленче. Ма няма значение. Ху, айде, бандата.